ако трябва да има дебат. Хубаво ли е да има високи сгради? Като минавам по Цариградско и гледам сградите да са красиви. Издават съвсем друг облик на града. Искат колиби и колиби. Глас народен, глас Божи. Ние живеехме в колиба. Две стаи в банки. С сестра ми в една стая, докато бяхме и студенти, включително майки, татко в другата стая. Други разбирам, че наследство на Оборище, наследство на Позитано, наследство в Лозенец, би хубави наследства. Да видим техните родители къде са работили. Тогава. Си реч, колкото и да съм за единение, за мир, просто толкова неща се правят добри и само с общи усилия, многократно съм го казал, можем да се измъкнем в този тежък свят,